Преди можеше да изкачиш стълбите без да спреш, сега дори кратка разходка те задъхва. Не е от възрастта, просто белите ти дробове са натрупали умора. Но има нещо, което им дава нов старт. И това е бронхоспрей. Дишането не трябва да боли, а ако го усещаш, значи белите ти дробове викат за помощ. Всеки ден вдишваме прах, дим, замърсен въздух и очакваме тялото ни да се справи само. Но има причина защо все повече хора се обръщат към природата за облегчение. Бронхоспрей съчетава прополис, мента, джиндживил и бял оман. Формула, която действа директно върху дихателните пътища. Прополисът почиства, ментата охлажда, а джиндживилът и витамин С подсилват имунитета и регенерацията. 1000 бивши пушачи вече казват: дишам както преди. Можеш да продължиш да търпиш кашлицата и тежестта или да пръснеш 5 пъти и да усетиш как дробовете ти буквално се отварят. Поръчай бронхостоп днес с 50% отстъпка и усети въздуха такъв, какъвто трябва да е, чист и лек.